Коритото на река Черна в Смолен беше основно почистено преди 2 години. Сега на местата отново е затлачено от наноси и растителност. Подобно е положението и при други реки в областта. За голямо съжаление има и райони, които хората са изхвърляли боклуците по речните корита, което довежда до затлачване и в един период на проливни дъждове и обилни и до наводнение и излизане на реките от речните корита. Комисията е дала съответните предписания. Кметовете на общините да организират почистването от пораснали дървета и храстовидна растителност по входовете и изходите на водостоците по общинската пътна мрежа. Областно пътно управление да организира почистване от пораснали дървета и храстовидна растителност по входовете и изходите на водостоците по републиканската пътна мрежа. За почистване на речните корита областната управа е поискала целеви средства от държавата. Средствата, които поискахме от Министерски съвет, са в размер на 100 000 лева, като сме с намерени и мислим, че тази сума ще е напълно достатъчна за почистване на речните корита в нашата област. За средства ще се кандидатства и пред Междуведомствената комисия по бедствия.